Няма кой да чисти въздуха, бе. Остави малко природа. Има някой от общината? Общинари има ли? Не, там не. Стига ли осъкати дървото? Аз ли? Защо? Не преча. Не мога да спра да снимам. Ако съм у вас да ми кажеш да спра да снимам, разбирам, обаче тук на улицата... Става някой дела. Ами, ай да спре. Ама за какво да спира? Ние сме по списък леви. Какъв списък? Няма никой от общината, никой не ме контролира тук. Ама оттам не дават. Там не знаят какво се случва сега тук. Знаят. Не знаят. Как знаят като не ме надзирават? Еми, нали има си хора, бе? Има си хора, бе? Той е от вашата фирма, той не е от общината. Няма значение. Не, гледа, той го интересува колко дърва ще отреже, за да има повече кубици на земя. Ако продължаваш така, ще изгониш. Не може да ме изгониш от улицата. Уби дървото! Нищо не остане! Там сега какво има, какво му режи сега?